Здравейте, това е новия епизод на Вярваш или не? Аз съм Дия, а срещу мен стои един невероятен певец, който, абе ще ви разкажем и сега след малко. Росен Янчев се казва, здравей. Здрасти, много ми е драго. И на мен много ми е приятно. Каза, че ще закъснееш, изобщо не закъсня, така ли си по принцип? Принципно аз съм един много точен човек, който обича да спазва времето и за мен е времето може би едно от най-ценните неща в този живот. Всички свещени книги го казват. Да, обаче направи ми впечатление, че наистина май винаги казваш, че ще закъснееш. Това си говорихме преди малко. Винаги казвам, че евентуално би могло да закъснея, обаче не го правя. Човек никога не знае. Това означава, че си коректен. Старая се. За да не изляза лъжец, нека да кажем, че се старая наистина. Винаги да съм точен. Това с времето при мен е един много голям проблем, защото аз истинско нещо, така, едно от най-големите неща, които мразя в този живот е неточността във времето. Било за репетиции, било за саундчек, било за снимки, било за каквото и да е. Винаги съм мразил, аз съм се карал страшно много с мои приятели, музиканти, колеги, с които работят точно заради това. Това е интересно, като си има прави, че ти си артист. Обикновено артистите закъсняват. Зависи от ишутата на артистите. Всички артисти си имаме ишута в главата. Такива леги кондишени. В какво друго гледаш да си точен? Освен във времето. О, това е много такъв въпрос. Ми, не знам в какво гледам да съм точен. Точен в музиката. Добре. Точен в музиката. Може би времето и музиката. И като казвам музиката, за точността говорим за интонирането в нея. В смисъл, чувствителен съм на тази тема, когато става въпрос за интониране и звукоизвличане. Добре, да обаче на всеки изпълнител му се случва понякога път да не интонира особено правилно. Така е, как факт. Се справяш в твоята глава с това? С мисълта ли? То винаги... С това, че се случва. Честно казано, стремя се, наистина го така се стремя, максимално да държа здраво. Когато имаш добре изградена техника, особено на пеене, това с неточностите в интонирането не се случва често. Да, so, така е. Трябва да си много прецизен в дишане и в някои техники, за да не се случва това. Но това се случва много често, когато докато пея, колежката ми започва да ми говори някакви глупости на сцената или примерно, виж е там какво се случва, нали? И аз пейки се обръщам и гледам и тогава вече. Случвало се, но се старая да не правя такива, защото сцената е един храм, едно свещено място. Имаш ли си ритуали тогава, които правиш преди да излезеш на сцена? Ритуали? Ритуали, да. Има хора, които излизат винаги с десен крак, например. Които хвърлят нещо през рамо, съм чувала. Които си целуват някакво кръстче. Има хиляда неща, които можеш да правиш преди да излезеш на сцена. Единственото нещо, което правя, може би не преди сцена, а след сцена, е да си казвам... Благодаря ти, Господи, за това, което имам. Благодаря ти за възможността. Благодаря ти за таланта ми. Благодаря ти за хората. Благодаря ти за всичко ти благодаря. Това правя след работа. Но преди работа не правя нищо по-специално. Преди работа по-скоро мълча. Затварям се. Тих съм. Случва се така, нали, да хората да ми говорят и аз много да не им обръщам внимание и време да ми... кажи нещо, какво се случва? Да, ама не ми се говори в момента. Така гледам да си пазя енергията за сцената преди да изляза на нея. Дори на участие, на каквото и да е. Кога можем да кажем, че започнала твоята кариера от X-Factor ли или по-скоро след това? Говориме за кариера или изобщо за започването с музиката? За кариера. Кариера. Може би след X-Factor, ако трябва да съм честен, започна така моето развитие и моето прохождане в шоу-бизнеса глобално изобщо в България, не само в X-Factor, защото на практика след X-Factor аз получих покана да работя. Не, всъщност аз работех и преди това в един известните столични пиано барове тогава. И по време на работата ми в този бар, аз тогава бях в X-Factor и след това вече разраснаха се моите изяви и участия в други градове, започнаха да ме канят в някакви дискотеки, да ходя да пея.
Живота ми ме срещна с едни изключително невероятни хора по пътя ми, на които пак съм си казал, Боже, благодаря ти, че съм срещал всичките тези хора, като примерно Цвети от група Expose, изобщо Expose, Цвети и Светлю. Цвети е помагала за много неща в моя живот, нали, чисто в развитието ми, като примерно това, че аз на някакви крехки години станах водещ пиар и организатор на едно от най-големите каскадьорски шоу в България, Моторшоу Полицейска академия. В продължение на 4 години аз обиколих цяла България, като едновременно пеех и водех, организирах, менажирах, се занимавах с цялостната дейност и организация на това шоу. След това започнаха други формати, участия, телевизионни предавания. И изобщо не е спирала работата ми чисто в развитието на тема изкуство. Мисля, че обаче точно на сцената на X-Factor или малко след това, някъде в този момент ти каза, че една от най-големите ти, може би, мечти е да отслабнеш. И то да отслабнеш много. Тогава ли беше този момент, в който ти всъщност реши, че това трябва да се случи? Ако трябва да съм честен... И тогава просто каза, че искаш. Тогава не съм искал. Ага, просто си го казал, ей така. Даже не малко си спомням дали съм казал такова нещо, защото много пъти в годините и във времето назад, когато бях с доста надормено тегло, аз неосъзнато, чисто поведенчески съм се опитвал да компенсирам външния си вид чрез поведение, забавно поведение, самоирония, макар че, нали, едно от ключовите неща при артистите е да имат чувство за самоирония, да умеят да се иронизират, да могат да се надсмеят над себе си. И при мен се случва много често да го правя неволно. Да го правя, за да се харесам на някого или да се случи нещо. Но това с осъзнаването и желанието за промяната изобщо няма нищо общо с сцената, защото аз и 250 кг можех да се разчекна на сцената. Who cares? И пак бях себе си. Това се случи на много късен етап с желанието за промяна. Кога и как? Честно казано, се случи след като загубих баща си. Може би, след като загубих баща си, аз и тогава бях пълен, но от шока и начина, по който се случи това нещо, ме съсипа психически. Аз рухнах буквално за 3 месеца. За 3 месеца качих 60 кг и станах 211 кг. И в един прекрасен момент аз имах участие в София, мисля, че беше някаква сватба. И си обувам обувките. И не мога да си обувя обувките. И не мога да се завърша. И просто казах на майка ми, мама, моля ти се, ела да ми помогнеш да си обувя обувките. И в този момент, в който видях майка ми коленичила пред мен да ми връз обувките, си казах, ти си ударил дъното. Няма на къде да става по-зле. Няма какво повече да се случи. Помисли дали искаш да живееш и дали искаш на 35 години да оставиш това, което най-много обичаш, и семейството си, хората, които най-много обичат и разчитат на тебе. И си нареди приоритетите. Буквално в този момент си казах, край, всичко приключва. И буквално за 5 часа организирах цялото ми пътуване, цялата организация, абсолютно всичко. Беше петък. Казах на майка ми, вземи си отпуска 10 дни, заминаваме за Турция, без да казвам за какво. Тя просто знаеше какво се е случило в главата ми. Because she know me. И отидох ми без да мисля, просто се подложих на интервенцията си, която направи тази глобална, колосална промяна в мен. Добре, да обаче и сега се замислям, ако има друг човек с твоя случай, представи си. Ей така, за 5 часа, хайде да погледнем сериозно над нещата, за 5 часа изобщо не можеш да... Първо не можеш да осъзнаеш, второ не можеш да разбереш какво точно трябва да направиш, третото първо нещо ти идва в главата, аз спирам да ям тотално, четвъртото нещо почвам фитнес. Това е абсолютно на прима виста. Какво би посъветвал хора, които са в момента били или са в момента в твоето положение отпреди? Значи това с аз сега спирам да ям или аз сега тръгвам на фитнес... Това е абсолютно на прима виста. Всички си го казват. Така. И никога не става. Да, така е. Честно казано. Въпросът е, че проблема е много по-дълбок и много по-сериозен. Тук говорим за психологическото и ментално здраве на дадения човек. Което е много важно. Да говорим за това. Основата. Да.
Аз, говорейки за себе си, и дано някой да открие своята истина в това, което ще кажа, страдам все още, не мога да кажа, че съм се оправил. Това ще си остане за цял живот. Имам паническо разстройство. И не само паническо разстройство, имам и хранително разстройство, което ме е довело до въпросните 211 кг. Така. Когато някой ми зададе въпроса, как се става 211 кг? Ами с много пари, много инвестиция се става 211 кг. Но това се дължи на комбинация от панически атаки с хранително разстройство, неправилно хранене и ред други неща. Първото ключово и важно нещо е сами пред себе си да застанем и да си признаем, че ние имаме проблем. Имаш проблем. Имам проблем. Аз трябва да намеря решение. Аз трябва да потърся помощ. Веднага. В момента, в който ти си кажеш, аз имам проблем, аз трябва да потърся помощ, ти вече си на правилния път. Ти вече си на пътя на успеха и няма какво да те провали в това нещо. Да, обаче аз имам проблем е много трудно изречение. Точно. Това е момента, за който човек трябва да намери силите сам пред себе си да признае и да каже абсолютно всичко. Както казва моята невероятна изключителна психотерапевтка Инна Антонова, за което съм изключително благодарен на нея за моето ментално здраве в момента. Тя ме е научила на едно нещо. Винаги си задавай три въпроса, когато си изправен пред нещо в живота си. Струва ли си? Зависи ли нещо от мен? И мога ли да променя нещо? Тези три въпроса, когато си отговориш на тях честно, само с да или не, можеш да намериш решението на всичките проблеми и на всичките неща, които те касаят и те вълнуват. Доста добре. Да, замислих се аз по тази тема. Аз съм мислил изключително много. Искам да ти кажа, че цялата моя промяна не се касае само в това да отидох, отрязах си стомаха, окей, свалих едни 125 кг. Не. Това е ежедневна, ежесекундна, ежеминутна борба с себе си. И с това, че аз постоянно работя с психотерапевт, постоянно работя да говоря за проблемите си, да търся решение на нещата, защото каквото и да говориме, 99% от хората с наднормено тегло и хората, които страдат от другите заболявания, които приспадат към хранителните разстройства, като анорексия, булимия и така нататък, те също имат mental health issue. В такъв смисъл, стреса, някои хора го акумулират чрез хапване и чрез търсене на нещичко да хапнат, други пък спират да ядат тотално. Аз не мога да кажа, че дори в момента не ми се случва, когато съм под стрес, да търся начин веднага да сложа нещо в устата си, да хапна някаква бомбона или нещо да случи. Не, и аз го правя. И аз съм човек в крайна сметка. Имам право на, на тези неща. И когато някой каже или когато някой се опита да осъди, дори в момента ми се случва много пъти, много често, виждайки ме да хапвам шоколад, примерно, ти нормален ли си? Ти ще качиш, пак започваш да плюскаш, пак това. Хора, проблема не е в плюскането. Проблема е как плюскаш, кога плюскаш и най-важното, защо плюскаш. Но има едно нещо много важно. Все още нашата нация, изобщо хората в нашата държава, още не са свикнали и не са научени да говорят за своето психологическо здраве. Все още в България някои хора ги е срам да говорят за проблемите си, които имат. Затова голяма част от хората страдат от панически разстройства, проблемите стават по-задълбочени, разводи, ако щеш, проблеми. Изобщо глобално ние не искаме да говорим за тези неща, защото да не би някой да ни се присмее. Какво ще кажат хората? Не живея за тези работи. И понеже ти си очуден от това, как аз за 5 часа организирах абсолютно всичко. Да, да. Нека се върнем на това. И това не, че съм очудена, колкото не съм сигурна, че един обикновен човек би го направил това за 5 часа. Аз съм обикновен човек, но малко от качалка. Да си го кажем. Знаеш, че всички артисти сме си малко така, башка добре, луди. Обаче седи си едно характер, един обикновен човек, темперамент. Който от 9 до 5 на работа. Да, това исках да кажа. Темперамент. Да. Аз не съм цял българин, половината съм грузинец. И тази първичност и тези спонтанни решения, действия, емоции,
при мен са нещо нормално, съпътстващи моя живот. И много хора не ги разбират. Но в крайна сметка това съм аз. И ми трябваше много време да го осъзная. Дори някакви хора ми говориха, ти трябва да промениш тази твоя емоционалност, тази твоя избухливост. Ами аз ако я променя, няма да съм това, което съм. Точно така, да. Аз няма да съм това. И благодарение на моята емоционалност, избухливост, без да мисля, спонтанност, аз направих това нещо. Аз съм имал... помагаш и на други хора. Да, аз и преди това го правех, защото се занимавам се с здравен туризъм, имам компания, която се занимава с организацията и лечението на хора с проблеми в чужбина, изобщо глобално, нали, не само с тази операция, естетична хирургия, много по-сериозни случаи. И много от лекарите, с които работя в болниците в Германия и в Турция, ми казваха, ела, имаме методи, можем да ти помогнем, нали? Аз също съм водил и за такъв тип операции пациенти от България, но преди аз да я направя. Но ме беше страх. Не съм бил готов за това нещо. Но чисто в живота ми последните години, освен загубата на баща ми, се случиха и други неща, които това решение не е спонтанно. То е взето спонтанно, но то е един дълъг процес на ситуации, на случки, на преживявания. Давам ти един прекрасен случай, който ще ме разбереш. Ти като перформанс, човек така. И артист. Канят ме на интервю за известен столичен пиано бар. Намират се на една едноименна улица в София. Един наш колега ме изпраща, пращайки мое портфолио с абсолютно всичко. Кой съм аз, какво съм, що съм, къде съм завършил, работа, песни, клипове, всичко. И отивам аз на интервюто. Леко притеснен, нормално, не ме канят всеки ден за пиано бар да хода. Аз съм свикнал, но никога не ми се е налагало да хода на прослушване, за да почна работа. Аз отивам за първи път на прослушване, за да започна работа някъде. Отивам във въпросния бар. Хората, които работеха във въпросния бар, са мои колеги, приятели от формати, от тук, от там всички се познаваме. И собственика на заведението сряда срещу мен и започва. Изпей ми песен на Миро. Изпей ми песен на Любо Киров. Изпей ми Васко Найденов. Айде сега тук нещо Рей Чарлз. Айде тук нещо английско. Я дай нещо сръбско. Я дай нещо на Слави Трифонов. Айде нещо гръцко, сръбско. В един момент аз изпях всичко, което той поиска и сядаме на масата да си говориме. Той ми казва: а много съжалявам, очевидно имаш проблеми с килограмите. И аз в първи момент, като го погледнах, си казах: така ли? Аз не знаех. Аз за първи път го разбирам това нещо за себе си. И той така просто си събрах нещата, станах и си тръгнах. Колкото и да се опитах да се защитя пред този човек, той ме смачка емоционално и аз позволих това нещо и ме смачка психически, защото за първи път някой постави моята професионална компетенция пред това как изглеждам. Не за първи път, но там конкретно, защото касаеше моята работа, директно бях поканен за работа, някой постави най-важното нещо в живота ми, едно от най-важните неща в живота ми на преден план. И тук дойде момента и въпроса, който аз си зададох във въпросния ден, в който взех решението. Ами ако аз не мога да отида на работа, ами ако аз не мога да пея, не мога да отида да реализирам така участието си, какво права? В този момент, ето, това се случи. А от тук нататъка? И се задава въпроса, това ли искаш? И така дойде. Всъщност, да, и решението. Цялото решение. Добре, а ако в момента ни гледа някой човек, който всъщност иска да направи тази промяна със себе си, освен може би да се свърже с теб, ти по какъв начин би му помогнал? Аз мога. Аз съм вече от толкова много пациенти, които съм завел за лечение конкретно за тази операция, защото от началото на 2022 година, след моята промяна, ще стана 2 години април месец, съм завел, може би, около 120 човека за тази операция от България. Много голяма част от тях не искат да се показват онлайн в публичното пространство, изобщо в социалните мрежи. Разбираем. Защото за тях това е срамно и аз уважавам и апрешейтвам това тяхно желание. Въпросът е там, че аз вече съм създал едно затворено общество на дебелаците. В което ние вътре... Защото, което си говорим, колко ти дособи ще винаги оставаш в главата си дебел. Нали? Така, да. Аз като видя някакви неща и просто искам всичко да изям, но не мога.
там ние общуваме и комуникираме и обменяме опит, чувства, емоции. Кой колко отслабнал? Ти като хапна това, повърнали от него. Как се почувства след това? Хора, откъде си купувате дрехи? Какво направихте? Виж смисъл, неща, които касаят тази промяна, се случва в това тайно общество. Когато един човек се свържи с мене, първото нещо, което аз старая да му окажа подкрепа и съпорт. Защото това е едно от най-важните неща, когато човек прави такава промяна. Аз имах семейството ми и невероятни мои добри приятели. Валентина Пълновен от най-добрите ми приятелки в моя живот, която дори в най-тежките ми моменти никога не ме изостави. Ще кажа после защо. Много е важен съпорта. Онзи ден имах пациентка, която искаше да направи своята промяна. 160 кг жена, 1,60 м, 160 кг. Колкото е висока, толкова са килограмите. Нейното семейство вървеше всячески срещу нея да не направи тази промяна. Защо? Не знам. Защото не искат. Има едно нещо. Те се страхуват, че когато тя се промени, тя ще ги изостави. Или ще направи някаква промяна. Нещо ще се случи. А те не искат промяната. Докато тя заслужава. Затова аз казвам на всички мои пациенти, когато решите да направите това нещо, не казвайте на никого. Кажете само на хората, които смятате, че истински безпрекословно ви обичат. И биха ви подкрепили, може. Да, но в тази ситуация майката на въпросната жена не я подкрепи, напротив. Тя и каза, че няма да я придружи в Турция. Тя и каза, че няма. Трябваше да й приеме документите чрез куриерска фирма. Mm-hmm. Просто да й вземе договора. И тя каза, няма да ти взема договора. И в крайна сметка, знаеш ли какво стана? Тя се отказа. Просто защото е с по-лабилна психика. Вкарах я в групата, защото първо й вмениха, че аз съм измамник, че се опитвам да я измамя. Вкарах я в групата на моите пациенти и те в един момент я залях. Аз, промяната ми, това и тя в един момент. Ти ме побърка, аз искам да дойда. След два дни ми звъни вече. Отмени ми часа, не искам, съжалявам. Затова първото нещо. Аз правя един съпорт на тези хора. Насърчавам им, разказвам им. Те имат много страхове, имат нужда да чуят информация, искат да чуят колкото се може повече за тази интервенция. След това правя един ресърч относно тяхното здравословно състояние, имат ли някакви проблеми, преживяли ли са нещо. Правя консултация с болницата, след това правя вече организация. Предлагам тази болница, те избират, защото по-важно нещо от това да имаш избор в този живот, няма. Те правят своя избор, след това правя им глобално всичките резервации, лекарства, абсолютно цялото им преживяване, цялостно. Единственото нещо, което трябва е да се качат на автобуса, самолета или на нещо и да дойдат до Турция, а понякога дори пътуват с мен, защото аз съм постоянно в Истанбул, във времето, в което не съм на работа в България, аз съм в Истанбул и нон-стоп пътувам София-Истанбул. То това ми е вече като Перник-София. Нали? Добре, задам си въпрос, обаче толкова ли... Да, всъщност, за промяната трябва определено насърчаване, да. Но когато срещу теб стои живото доказателство, че това всъщност е възможно, не е ли някак по-лесно? Не винаги вярват на това. Много добре. Често се е случвало, когато ме виждат на снимки да ми кажат, това не си ти. Ти ако ме видиш, реално ако ме видиш, буквално аз ще потърся в телефона си снимка, 25 минути преди да ме вкарат в операционната, ти ще кажеш, това не си ти. Това не може да си ти. Защото аз не приличам на себе си в момента. И в момента дори се случва по улиците да ме отминават хора, които познавам от години и те ме отминават и даже се случва, случва ми се, ти ли си? И аз викам, да, аз съм. Да. Случва се. Това обаче е нещо много хубаво, което ти се случи и 100% ти е помогнало и ти помага в кариерата ти. Помагам. Искам да кажа, че наистина тъжно е. Тъжно е, но наистина след моята промяна всичко се промени. Промени се начина. А самия аз се промених. Начина, по който стоя на сцената, самочувствието, което имам на сцената, енергията, която имам на сцената, това, което давам на публиката, на хората, емоцията, усмивката, всичко е много различно. Преди беше саркастично, иронично. Сега обаче е друго. Преди ми се налагаше да бъда повече забавен преди да пея, за да бъда приет по начина, по който изглеждам, докато сега ми се налага просто да се разчекна и да пея, за да бъда приет. И не се налага да бъда толкова смешен, така да го наречем, за да бъда приет. Защото много пъти се случвало преди да изляза на сцена,
Излизам в известно столично заведение Студентски град. Всички сме били Студентски град, знаеме партитата. И... Излизам аз в въпросното заведение да пея. Баяедър си бях, ако трябва да съм честен. Пианиста, 130 кила. Другия ми колега певец, 130 кила. Аз излизам, 140 кила. И тримата сме, ей, такива обрадни мъже, заставам и сам гледаш един човек от сепарето, как такъв оплашен седи и гледа, и аз чувам белия човек, погледна това, нищо не прилича, нищо, какво мяза. В същия момент си отваряш устата, започваш да пееш, те млъкват и накрая почват даже да ти дават и пари. Нали, малко, да. Е, малко е еклектика, обаче е истина. И, абе, общо взето, доста неща съм преживял. А какво мечтаеш да ти се случи от тук нататък? След такива промени, мечтите на човек се променят. Някакси стават малко, малко по-различни. Мечтаеш на по-едро. Какво е мечта за тебе? Ами, нещо, което мисля, че ще постигна, но не е цел. Цел не. Е нещо, което... Нещо, което ще постигна, ето, а не, че да. Ще постигна. Мечтата не се казва, че ще я постигна. Аз ще я постигна. Ето, научих нещо от този разговор. Това е много важно нещо, което трябва да знаеш. Добре, обаче, каква е разликата между мечта и цел тогава? Мечтата нещо след целта ли е? А мечтата не е ли целта? Мечтата на мен ми звучи по... след целта. Мечтата малко звучи... Леко по-непостижимо, което ти ще постигнеш. Не, мечтата звучи като нещо напудрено в розово. Целта е реалността. Когато поставяш поинт и си задаваш въпроса, аз мога ли да стигна до там, мога ли да го направя? Това трябва да се стреми човек, а не към мечтите. Мечтите са за децата, вече не сме на 5 години, за да мечтаем. Този разговор ме удря просто много жестоко. Факт е. Аз искам да ти кажа, че мечтата... Знаеш каква мечта имам? Ева. Ако трябва да говоря. Нещо, което дори да си го поставиш за цел, нали, да говорим така. Сега реално, нещо да си поставиш за цел, но не знаеш дали ще ти се случи и дали е възможно да се случи, е да срещна истински чистата любов. Защото аз вярвам все още в нея. Все още вярвам, че има хора, които могат да обичат истински, хора, които наистина биха ме обичали истински за това, което съм и за това какъв съм. За всичко, което съм. Не някой, който иска да ме променя. Искам приемственост. Искам чиста, истинска, изпепеляваща, разтърсваща, скандална, брутална любов. Това е нещо, за което аз мечтая и купня, защото каквото и да си говорим, повечето хора, артисти, певци, музиканти, артисти, творци, художници, писатели, режисьори, всички сме дълбоко в себе си едни изключително самотни хора. И ако трябва да сме честни, тази самота, ние я сътворяваме, я превръщаме в изкуство, в нещо, което даваме на хората. И може би любовта е мечта, както пее Лили Иванова в една своя песен. Какво си ти, свръхсвят или материя? Какво си ти, реалност или сън? Аз тук на земята те намерих в мигът в хиляда пъти повторим. Просто това е нещо, към което можеш да мечтаеш, за което можеш да искаш да мечтаеш и да се надяваш и да се молиш да ти се даде. И ако трябва да съм честен, след промяната ми аз започнах просто да се надявам повече на това нещо. Защото преди в живота ми явно не са се случвали такива неща. Задавали са ми въпроса, с какви хора си излизал ти? Мисля, какво се е случвало с тебе? Ми, много неща. Пожелавам ти го от все сърце да ти се случи това. В какво вярваш и в какво не? За финал на подкаста питам абсолютно всички гости, понеже така се казва и самия той. Нека да започнем с това в какво не вярваш, за да можем да приключим някакси по-позитивно. В какво не вярвам? В какво не вярваш, да. В какво не вярвам? В какво не вярвам? Аз не знам в какво не вярвам. Не вярвам в лъжата. Не вярвам. Не мога да повярвам в това нещо. Не вярвам в това, че някой не може. Не вярвам в думата не мога.
Няма, не мога, има, не искам. Има, ще се опитам. Не вярвам в това. Не вярвам, че има нещо, което не можеш да промениш, освен това да върнеш няколко от този свят. И да. Да върнеш хората, които си загубил. Не вярвам в това. Това е нещо, в което не вярвам. А в какво вярваш? Вярвам в Бог, в любовта. И вярвам, че все още има добри хора, че все още има чисти хора по сърце, които биха помогнали на някой друг. И това искам да кажа на другите хора. Просто да, ако не можеш да направиш нищо за някого, не прави нищо по-добре. Но ако ти вярваш в доброто, тогава трябва да се стремиш всеки един ден, ако можеш да направиш един човек усмихнат. Ако всеки един от нас направи по един човек усмихнат всеки ден или накараш някого да се усмихне, просто ей така, бейсик, някой човек от пътя, ти си направил нещо днес. Ти си усмислил този ден. В това вярвам. В доброто. Ти си много интересен човек. Да, куку. Не куку, просто си много интересен човек. И може би още повече хора трябва да научат това. Поне според мен, аз така си го мисля. Айде да закрием на тази камера. Закриваме. Това беше нови епизод на Вярваш или не? Срещу мен, Росен Янчев. Говорихме си за промяната и за какво ли още не. Абонирайте се за нас, а също така ни слушайте в Spotify и Apple Podcast, каналите на Радиокаст. Готови сме.